Поетите не спят, те просто съзерцават. Богатите крадат, на нас не дават. Вместо по цял ден да надигаш пивото, бъди роден, за да поливаш сивото. Висим по мините, борим се с вятъра, обиха киното, сега им гледам театъра. По софрите все не спират мутри мазни, а родината умира, честит празник. Това е текст за рап парче, новото бунтарско излияние на един от най-неочакваните изпълнители на хип-хоп у нас, Бате Сашо. Употребих думата неочакван нарочно, за да ви подготвя за разговор с него, с Бате Сашо, който нарича себе си хулиган, но забележете и интелектуален хулиган. Ето кой той е всъщност и възможно ли е това? Рапърът Бате Сашо не е от тия, дето свършват първи. Зарибява само умни и красиви жени и се заиграва с алкохола и марихуаната. Нарича себе си кавалер и бълък. Убеден е, че не подлежи на дресура. Израснал е в софийски квартал, а не в гето. От 5 годишен свири на пиано, но това не му пречи по-късно да мие чинии в Канада. Син е на режисьора на тютюн Никола Корабов. Здравей! Ти си гневен човек. Да. На какво? Гневен на какво? Откъде извира твоя гняв? Несправедливостта, главно в човешките взаимоотношения и в нашата уникално яка държава. Гнева е грях, казват хората, които изповядват християнството. Ти чувстваш ли се грешен със своята ярост? Не, защото живота не е църква. Ние живееме на улицата, живееме във времето, така че всеки, когато влезе в църквата, се опитва по някакъв начин да изкупи греховете си, да, но когато излезеш навънка, веднага виждаш, даже между другото и в църквата, като влезеш, вече не си сигурен дали има някой да ти изкупи греховете. Мисля, че знаеш какво искам да ти кажа. Аз знам какво искаш да ми кажеш, въпреки че изповядвам съвсем други убеждения в този смисъл. В смисъл, че човек е отговорен за постъпките си лично и само пред Господ. Точно така е. Пред мен и Господ не ми е нужен посредник по принцип. Аз сам решавам по някой път да влеза в храма и да запаля една свещ, чисто просто защото там ми харесва спокойствието. Но като видя как някой бързо обира свещите преди още да са догоряли, някак си не ми харесва. Хип-хопа е музика на гетото. Нали така казват? Черна музика. Според мен в България толкова гето няма, тъй като ние си имаме квартали, ние си имаме жилищни комплекси. Няма нужда да го оприличаваме с гето. Или цялата България по някой път от някаква гледна точка прилича на гето. Гето на какво? Мисля, че човешката душа в момента е свиряна в някакъв много малък ъгъл и там няма как да светне прожектора. В момента всичко е мега изкуствено. Опитваме се да представим България, че пред другите хора, че нещата върват добре, че всичко е окей, само че когато излезеш на улицата, изведнъж виждаш, че не е така. И най-големият проблем с музиката в момента, която се представя по медиите, е, че не отразява това, което се случва навънка. Реалността не се представя така, както е. Имаш чувството, че всички хора, които правят популярна музика, живеят на някакви места, където небето винаги е синьо, тревата винаги е зелена и всичко е окей. Хора не бъркат в кофите и всичко е на 6, само че не е така. И това е едната причина за гнева ми. Мисля, че трябва да се отразят тези неща и тези проблеми трябва да се решават сега. Много интересно. Това е новият ти, тук имам текста на новия ти клип. Да. Поетите не спят. Ти ли написа този текст? Аз съм лично за тезата, че когато един поет иска да си каже нещата, трябва да си пее собствените текстове. Питам те, защото в този текст има много бих казала даже ненавист. Въпреки, че става дума за поети. Да, така. И казваш ти: по софрите все не спират мутри мазни, а родината умира, чести празник. Да. А никога не съм чувала такава зловеща ирония спрямо родината. Да. Тук всички са патриоти. Аз също съм патриот. Самият факт, че съм тук, не съм емигрирал за втори път, може би означава нещо. Само, че мисля, че патриотизма не трябва да се изтъква. Щом си тук и се бориш, щом си плащаш данъците, си достатъчно патриотно. Аз правя разлика между родината и държавата.
Виждам постоянно, всеки от нас има богати приятели, всеки от нас вижда какво се случва. Те Софри виждам много неща. Да, но на якето ти пише USA. Не пише Виж, обичам та България. няма такива хубави яките още, не са направили. Така ли? Важното е на душата ми да пише, че обичам България, според мен. Въпросът е дали не си малко двойствен, дали не си леко... Всички сме двойствени. Да Ти не си ли двойствена? Аз се чувствам човек, когато усещам, че има противоречие и трябва да реша кой път да избера. Въпросът е, че ти си от свръхинтелектуално семейство. Така. Баща ти е култовия Никола Корабов. Във вашия дом, в който аз съм била, въобще не мирише на улица. Мирише на град, но не на улица, ако ме разбираш. За мен града и улиците са неразделни. Виж, зависи как го разбираш. А ти си публицист в рапа, така да си каже. Музиката за мен винаги е... Агресивен, натискаш, говориш, изповядваш. Ако да казваш истината агресия, нека да бъда агресивен. Добре, този отговор ми харесва. Всеки, който казва истината или се опитва да казва, може да понесе упреците, Естествено. че е агресивен. Въпросът е дали е цялостен. Дали като под якето, на което пише USA, не носи едно друго сърце, а се прави на бунтар, на хулиган. Ами, аз съм на мнение, че за това са думите, за да можеш да застанеш за тях. Ако делата ти стоят за думите и са абсолютно същите, тогава просто синхрона е постигнат. Само, че целият този гняв идва от това, че виждам как се гаврат ежедневно с други хора. Аз може и да се оправя, но няма да ми е год да виждам хора, които бъркат в кофите. Няма да ми е год да виждам пенсионерите, че не са оценени, че си дали целия живот за България и че изведнъж получават шутове в задника. Вие сте ненужни. Едно време, ако си спомняш, сега не знам дали ти е приятел или не, но Иван Костов каза на интелектуалците да си гледат културата, да не се занимават с политика. И това му беше началото на края. Мислиш ли? Сигурен съм. Мисля, че всички го видяхме. Тук ти имаш дори едно изречение. Мерси, Иване, за измисления преход. Мерси, Иване. Да, всички бяхме на улицата и лежахме под рейсовете, само че после много бързо бяхме забравени. Но, както каза в интрото, не съм бълък, защото не гласувах за тях. Бях на площадите, но знаех какво ще се случи след това. И просто не гласувах за тях. Въпрос е, че като го заявиш така, дали казваш нещо особено съкровено, защото толкова много песни, толкова много фенове, по-късно мисля, че нещата са ясни за всички. Само, че въпросът не е толкова какво казвам аз, въпросът е дали ще резонира в душите на другите. Ако резонира и ако те го чувстват по същия начин, значи съм успял. Не искам да съм в... Извинявай, че те прекъсвам. Не искам да съм в публичното пространство просто заради някаква суета или да коментирам някакви теми, просто така, за да съм пред камерата. Обикновено отивам, когато имам какво да кажа. Този клип идва след известна пауза, нали така? Да. Следователно той е по някакъв начин изстрадан. Абсолютно. И е плод на някакъв твой вътрешен катарзис. Поне така. Точно Паузите така. винаги говорят такова така. нещо. Какво ти се случи през това време? Между предишния и сегашния? Ами, имах много тежки моменти, и финансови, и лични, само че, честно да ти кажа, не искам да се оплаквам. Добре съм, щом дишам, щом имам покрив над главата си, щом имам приятели, щом имам фенове, щом имам любов до себе си, мисля, че съм окей. Каквото и да се случва, ето тук ще го отразя и после ще ми е по-леко. Тъй като музиката за мен е абсолютно един като душевна почивка. Опитам се да се огледам в душата си, да си дам отговор на въпросите, които ме вълнуват за определен момент и да ги рефлектирам върху музика, чрез поезия, стихове и мелодия. Това е. Ако успея, това е моето оръжие. Момчетата и момичетата, които са ти фенове, разбират ли, когато им казваш мерси, Иване, за приватизацията, когато говориш за учителите по физкултура, Супермен е просто учител по физическо? Да, знам какво искаш да ме попиташ. Кой е учителя по физическо, нали? Разбират ли те? Разбират ме, естествено. Много хора си мислят, че българин е изтъпял до такава степен, че затова ние трябва да се принизиме на някакво много ниско ниво и един вид да му поднесеме всичко като чалга. Не е така. Подценявате народа, според мен. Не говоря за тебе лично, просто тези, които изпростяват. Българина не е прост човек. Смятам просто, че политиците и интелектуалците, всички, които формират интелектуалния облик и народопсихологията, те
трябва да поемат малко повече рискове и да не подценяват толкова хората. Когато една държава иска да поеме по определен път, тя задвижва всички лостове, които са на разположение. Въпросът е дали не се слагаш на своята публика, дърпайки струните. Как да се сложа на своята публика, като аз съм я създал? Така ли? Да. И си като един гост? Не, аз съм бил никой. Абсолютно никой. Никой не искаше да ме допусне в музиката никъде. Всички ми бяха сложили бариери. И аз затова влезах с пантите. Защо ти бяха сложили бариери? Защото просто всички има удобно да е така. Хората не подават ръка в България. Ти си момче с връзки. Не съм момче с връзки. Никога не съм пробил с името на баща ми. Никога. Затова не се казвам Александър Королов. Ето тук ми се казвам Бат Сашо. Никой не знае кой е Бат Сашо в началото. Всички си мислиха, че това, ако познаваш баща ми, ще знаеш, че той дори една малка роля няма да ми отреди. В никой от филмите няма да ме видиш. Ме видиш, може би, като някакъв статист само в едно филмче, макар че са майка ми няма да си кефи, че ще го кажа това, но тя винаги му казваше, и тези деца, покажи ги. Той казваше, не, никога искам сами да си намерят пътя. А знаеш колко много такива родители и синове имаме и от тях не мога да поемаме въздух. Затова никога не съм искал да съм такъв. Му благодаря за това. Чертата на това баща, мога да я кажа, непримиримост, с риск да се обзаведе с врагове. Това е наследство ли? Носиш ли го в себе си? Честно да ти кажа, аз много рано се отдалих от къщи, когато заминах за Канада и даже и тогава не се разбирахме добре с родителите ми. Това е по моя вина, тъй като знаеш, като си тинейджър, с теб родителите не са кул. И трябваше да намеря пътя сам и да ти кажа честно, нещата, които видях през всичките тези години, метафорично мостовете, които видях да горят пред очите ми, ще сравна това, което видях с един филм, ако си го гледал, Blade Runner, с Харисън Форд. Вътре имаше един андроид, който накрая му спаси живота на Харисън Форд и му каза, аз съм виждал бойни кораби, които горят, виждал съм всички мои приятели как умират. И аз съм го видял това. Но не искам да ставам излишно злобен към живота. Обичам живота, но просто несправедливостта, която усещам от сутрините, като се събуда, интригите, които се случват постоянно в България, това, че не се цени младостта, не се цени въобще човешкия живот и че 20 години се изгубиха от пясъчния часовник на всеки един човек. Ето, пак ще те върна, само че след хубавичките ни спретнати реклами, ще те върна към въпроса дали не се слагаш на публиката си, защото дърпаш струните на нейната ненавист. Примерно, модерно е да се мрази Иван Костов. Айде да мразим Иван Костов. Но това не е омраза, виж сега. Или да го презираме като единствения виновник за всичко. Това не е омраза, виж сега. Когато си застанал с лицето си зад някакви решения и си казал, хора, слушайте ме, аз ще направя това и това и това и вие ще сте по-добре, ние не сме по-добре, ние имаме право да изискваме от тези хора отговорност. Сега, няма ли право да искаме от така наречените социалисти отговорност за това колко хора са умряли в лагерите? Няма ли право да искаме от някой нещо, че не се случват нещата добре? На Запад хората имат механизми и имат право чрез гражданско общество. Те казват, не стават нещата така, ти сгреши, престъпи закона и отидеш в затвора. Това е. Аз, ако съм правил грешки, съм си получил заслуженото. Отиваме към рекламите, които са някакъв вид свобода, сигурно, или ни я осигуряват, и после пак се връщаме към възможността някакви хора да кажат извинявай. Супер. Реклами. Продължаваме разговора с рапъра Бат Сашо, който се е отказал публично да носи името на своя баща Никола Коробов. Не, защото не се разбира с него, а защото иска да бъде самостоятелен. Нали така? Аз се гордея с него, но искам да си изръва пъти сам. Така. Говорихме за това дали не разпалваш повече, така да си каже, неприемане, повече бунтарски настроения, отколкото в нашата действителност всъщност ги предлага. Да не кокетираш с тая работа, това искам да кажа. Хората сами ще преценят. Няма смисъл да го обяснявам повече. Кажи ми, как разбираш, че имаш публика, че имаш фенове? Един от малкото, които поддържа жив контакт с тях, смятам, че съм. Не от гледна точка на това, че окей, аз имам продукт, купувайте го, ами от гледна точка на това, че забелязвам, че те няма с кой да говорят. Особено по-малките постоянно ме питат за разни неща, които са от психологически характер. Явно в семейството има голяма дупка, явно има и голяма дупка в приятелството и няма от кой да чуят някакви неща. И постоянно ме питат разни работи за любовта, за живота, за решения, които трябва да вземат. Опитвам се да им помогна сколкото мога. За съжаление, не съм Исус и няма как да стане това, но
Когато много хора се обръщат към тебе с разни проблеми и разбираш, че нещо гнило има в цялата работа. А те как се обръщат? Постоянно, Фейсбук, Скайп, участия на улицата, навсякъде. Виждал съм всякакви неща. Виждал съм в най-голямото задръстване на един човек да излезе, да бибир като всякъде колите и той ми каза, просто излезах да ти стисна ръката, защото ми хареса да кажем горе главата. Смятам, че това нещо ще ми даде сила. Опитам се дори в такива песни, някои от изреченията да кажа, че независимо колко е тежко, ти не трябва да се извиняваш, просто трябва да продължиш напред. Това е най-сложното нещо в живота. Хората си казват, защо умираме? Значи всъщност живеем за да умреме. Не е така. Ти имаш едни уникални 60-70 години, в които мога да осмислиш живота си и да кажеш, хей, знам, че ще умра, но ще направя нещо. И безсмъртието идва след това, когато си направил нещо и хора говорят за тебе без да са те познавали. Ние с теб как говорим за хора, които не са тук? Как помним хора, които не са тук? Това е безсмъртието. Да. И това може би предизвиква духа на тези хора да се върти наоколо. Ами да, аз съм дълбоко вярвам в това. И аз вярвам много в това. Когато спомена името на апостол Карамитев, той от някъде ми намига. Примерно, така абсолютно. си мисля. Но ще се върна към думата извинявай. По-скоро мислех за това. Ти каза, социалистите никога не се извиниха за своите лагери. Никога. Човека, когато си нарекал Иване, благодаря ти за приватизацията, също. Не съм казал за приватизацията, не съм икономист, не разбирам там. Казах за измисления преход. За измисления преход. Добре, според тебе не е ли измислен преход? О, не сам, че е измислен, той е много, много тежко. Някой пое ли отговорност за цялото това нещо? Някой... Представи си един човешки живот. Представи си го с всичките му мигове. Нали знаеш, сега го правят от бебе как стига до това, за секунди мога да го видиш. Представи си го това. Представи си колко гробове има. Представи си колко деца са умряли от наркомания, защото някой е решил да пусне наркотиците наоколо. Едно време пак са минавали от тук. Само че не бяха... Аз винаги съм казвал, дори да съм употребявал нещо, тези неща трябва да се правят с култура. Както едно време да кажем, знаеш, че много албуми на Pink Floyd и това експериментирали се хората, но сега ако ги питаш, те ще кажат, никога не сме пропагандирали тези неща. Ти имаш глас, можеш да кажеш на моите разни неща. Много лесно е да кажеш, окей, взимайте наркотици, бъдете като мен, аз съм готин, имам мацки, имам пари, имам всичко. Много лесно да го направиш. Особено в ситуацията, в която съм аз. Аз предпочитам да им кажам истината. Ако правих други песни, ще да си изкарвам паричките, да си карам скъпите коли. Само че не искам да го направя това. И то не е просто за да съм някакъв мъченик или нещо такова, просто така смятам, че трябва. Така са ме учили тези изпълнители, от които аз съм черпил енергия. Интересно ти каза, че не са те пускали в българската музика. Никога. Как разбираш ли, че това е нещо? Познавал съм хора и винаги съм се опитвал да им кажа, дайте да направим нещо заедно, дайте да се опитаме, нали? Да, и те отсвирват лека по лека. Един вид. А защо? От завист ли или защото си много различен? Не знам, аз тогава не се бях оформил, да ти кажа честно. Може би така е трябвало. Мисля, че пъти трябва твореца да си го извърви сам през страните, да мине през изоставените мостове, да се вика, да мине през своя храм, да се пречисти и да намери себе си. Мисля, че всеки трябва да минава през такива бариери, защото пък иначе много лесно става. Плащаме си, може да сме бездарни, но вие ще ни гледате. Защото си плащаме, защото има винаги кой да ги вземе тези пари. Но пък как да прецениме кое е хубаво тогава? Как да се изгради един вкус в фена самия? Ма ти в хип-хопа не си много стандартен, защото независимо от някои такива гневни обрати в твоите текстове, там няма нецензурни думи. Докато... Виж, опитвам се... Значи, когато използваш сила, агресия и нецензурни думи, означава, че си слабак. Който е слаб с думите, той почва да арнее, както обичам да казвам. Той почва да се прави на много силен, един вид такова на болно стероидно положение се получава. Думите могат да бъдат много силно оръжие и според мен точните думи в точния момент могат да обезоръжат цяла армия. Мислиш? Сигурен съм в това. Не си ли виждала една снимка с цветето на дулото на танка? Виждала съм. Някой помни ли кой е карал танка? Не. Не мисля, че някой знае въобще кой е този човек, но помнят изображението на човека, който е сложил цветето в танка на нашественика. Наркотиците. Така. Бич Божи. Тъй като, за съжаление, не всеки е силен да може да каже, окей, днес ще взема това и повече няма да се занимавам. Позирал ли си на тази тема някога? В смисъл, аз съм много разкрепостен. Не, никога не съм. Даже честно да ти кажа, имам приятели, които са се заиграли жестоко. И винаги сме водили тежки спорове. Аре бе, Сашо, остани, дай да си правим нещата
Не прича след 5 минути ставам и си тръгвам, защото утре имам интервю или имам да правя нещо друго. Ама добре бе, това няма да ти попречи. Не ще ми попречи. И ще ти кажа нещо. Много хора си мислят, че тези текстове и тези парчета се правят, когато си друсан или когато си се напушил. За мене, пред публиката, казвам го и се заклевам в това нещо, винаги излизам читав и винаги записвам си текстовете и ги правя читав. Ако ще дръпна една цигарка, ще бъде след това, за да видя какво съм направил извън себе си. Много хора съм чувал, че така правят. Има много хора, които се отпускат по този начин, защото не могат да бъдат шоумени читави. Да. За мен, ако си истински шоумен, ще го правиш читав. Плюс това, като взимаш някакви неща, ние работиме с устата. Устата е нашия инструмент. Тя почва да се... почваш да фъфлиш, почваш да заваляш думите. Това е тъпо. И хората, ако са платили за да те гледат, ти им дължиш това да излезеш пред тях читав. Кажи, читав ли ти беше екипа, с който направи Поетите не спят? Читав беше екипа и искам да им благодаря на момчетата. Значи, забави се клипа, понеже сме малко. Но искам да благодаря специално на Евгений Вацов, човека с 3D анимациите, на Андрей Хаджи Василев, човека, който завърши клипа и го монтира, и естествено на един истински меценат и мой приятел Димитър Рашков, който още в началото, когато започнах, ми каза: харесва ми гнева ти. Всички сме стояли по площадите, викали сме, но ти каза нещата, които ние усещаме, и ти застана зад нас. Благодаря ти, че не го загуби това нещо през годините. Ето, значи с това меценат сме на едно и също мнение. Все пак си гневен. Естествено, че съм гневен, но въпросът е да не си излишно гневен. Ако се сблъскаш с някой на улицата, да не му кажеш: внимай къде ходиш, ще пребия, но да бъдеш човек. Човек трябва да си формулира гнева. Трябва да можеш да го... като вятъра, който се използва, за да се движи кораба, ти трябва да можеш да го насочваш. И всъщност, извинявай, че те прекъсвам отново, но ако албумът ти е пълен само с гняв, няма да стане. Може вътре да си посипиш и ти главата с пепел. Нещата, които говорят там по някой път като грехове, са и мои грехове. Аз се припознавам и по някой път това е коректива към собственото ми самосъзнание. Да кажа грешките си в ефир и после да се опитам, нали, да го слушам това нещо и да си казвам: ей, променяй се. Да, това е хубаво, променяй се. Да, не си точен на определени места, трябва да го направиш като хората. Последен въпрос. Да не би да си прекалено ляв, някакъв левичар, който страда също като социалистите, за хората, които бъркат в кофите за буклук, за бедните, за малките пенсии, за излъганите надежди. Тях никога не има пукало за тия неща и те въобще не са леви. Парите няма ляво, няма дясно. Всичките обичат парите и всичките, това им е единствената цел. Всичко друго са празни приказки. Те са се учили как да говорят 6 часа и да не кажат нищо съществено. От политиците управление няма да има. Нека да го каже това на хората. Поначало. Може просто в момента да избирате по-малкото зло. Само това е единствената добра опция за нас. Ние трябва сами да си оправим нещата. Но нека не завършваме с това. Нито съм ляв, нито съм десен. По принцип головете обаче ги вкарвам с десния крак. Искам да ти кажа само, че важно е да бъдеш честен спрямо себе си. Ако си честен спрямо себе си, това е ясно, че оттам нататък ще бъдеш честен и спрямо своите хора. Защото думата народ малко така сумира работата. Да. С моите хора. С твоите хора. Да. Това беше Бацашо в обращение към неговите хора, вместо с думата народ. Продължаваме.